Ръст на новозаразените с COVID и рекорден брой поставени ваксини за денонощието, освен в Пирогов, от днес и в ВМА имунизират желаещите. Решихме да пробваме, макар че не успяхме да се запишем, ще изчакаме. Две съдебни заседания по дела срещу Алексей Навални. Ще бъде ли заменена условната присъда на руския опозиционер с ефективна? Как една благотворителна инициатива се превърна в традиция? Доброволци раздават топла храна на нуждаещи се в църква в Благоевград. Наистина ми е приятно, когато дойдат, аз подам топлата порция и видя благодарността в очите им. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Ваксини на AstraZeneca за всички желаещи от днес се поставят и във Военно-медицинска академия в София. До сега столичният спешен център Пирогов беше мястото, където хората от четирите фази от националния имунизационен план можеха да получат ваксина. Гергана Гайдарова е пред ВМА сега с детайлите. Добър ден! Здравейте от кабинета, в който във Военно-медицинска академия се поставят ваксини срещу COVID-19. Тук от сутринта, само от тази сутрин са минали над 200 човека, които са си сложили ваксини. Част от тях бяха вакцинирани и от директора на Военно-медицинска академия, генерал Венцислав Мотавчийски, който е тук до мен. Да кажем всъщност при какви условия хората от днес се вакцинират тук. От вчера има разрешение от министър-председателя да се стартира вече и четвърта и масовата вакцинация, четвърта фаза и масовата вакцинация, така че все още пристигащите във Военно-медицинска академия са хора, които са записани в трета група и във втора група, но не връщаме нито един друг гражданин. Всеки, който иска, може да дойде да се вакцинира. Имаме достатъчно количество ваксини AstraZeneca. Имаме уверение от РЗИ, че ще ни доставят веднага, а от утре ще ни доставят и Pfizer. Така че Moderna имаме налична. Така че продължаваме с пълни сили. Тук са 10 точки. От понеделник разкриваме още 10 точки. Като работното време от понеделник ще бъде до 8 часа вечерта. Благодаря ви много. Както разбрахте, масовата вакцинация започна и във Военно-медицинска академия. Всеки, който пожелае, може да дойде в кабинета на Военно-медицинска академия за вакциниране и да бъде вакциниран. Работното време от понеделник ще бъде до 8 часа, а до тогава от 9 до 17 часа. Това е от Военно-медицинска академия. Благодаря ви за тази информация, Гергана Гайдарова. А пред Института за спешна помощ Пирогов втори ден се извиват опашки от желаещи за ваксини. Има ли в момента много чакащи там, ще разберем от Ростислава Генчева. Добър ден! Има чакащи, добър ден! И наистина опашките вървят бързо. В момента виждате професор Асен Балтов разговаря с желаещите да се вакцинират. По-късно той ще даде брифинг за медиите. И този момент нека да ви покажем какво се случи сутринта пред Пирогов. Освен хората на 65 години и тези с хронични заболявания за имунизация днес, в пунктовете на Пирогов дойдоха много хора и под тази възраст. Всички трябва да се вакцинират, защото това е един безопасен начин да може организма да се изгради имунитет и да избегнем осложненията и да избегнем тежкото протичане на COVID. И след като вчера чухме по телевизията, всъщност по канал 1, че започва възможност да се вакцинират тези, които всъщност са много по-късна група, решихме да пробваме, макар че не успяхме да се запишем, ще изчакаме. Разбрах, че сега е свободен приема, че не е задължително да се прави предварителен списък и затова дойдох. Няма ограничения никакви. Това беше единствената причина, поради която дойдох. Около 560 души се вакцинираха вчера в Пирогов. Преди вакцинацията желаещите трябва да попълнят бланка за информираност с личните си данни. Извършва се и бърз преглед от лекар, който мери температурата и кръвното налягане. Вчера обаче имаше за втора ваксина от първите три фази. Те си изпълниха вакцинационните програми и веднага след
Това тези, които са желаещите, свободно бяха поети. Общо 318 са пунктовете в цялата страна, в които ще се правят вакцинации срещу COVID-19. Проверявайте за телефоните, където може да се записвате в местните РЗИ-та, в интернет страниците. Там със сигурност ще има телефони. А тук в Пирогов, във всичките центрове, може да дойдете без записване. Днес, доколкото аз знам, в Русе, в Варна, в Бургас също ще има вакцинации, а вакцинациите в Пловдив започват от понеделник. Това е от нас. Благодаря, Ростислава Генчева, с информация от Пирогов. А данните за денонощието показват, че има рекорден брой поставени ваксини. За последните 24 часа са поставени над 13 000 дози ваксини и така общият им брой вече 104 268. 1463 са новорегистрираните с положителен тест при направени 13 303 изследвания. Така процентът на положителните проби е 10,99%. Несигурният резултат от изборите ще влуши положителната перспектива на рейтинга на България, коментира във Фейсбук премиерът Бойко Борисов. Той направи този коментар по повод международната рейтингова агенция Fitch, която повиши перспективата от стабилна на положителна пред дългосрочния кредитен рейтинг на България в чуждестранна и местна валута. България е единствената държава, която повишава през февруари положителната перспектива на рейтинга по време на пандемия, докато другите държави остават на ниво стабилна перспектива, отбелязва финансовият министър. Премиерът отчете, че сме с най-ниския дълг в Европа след Естония. Припомни, че само преди два дни Европейската комисия е дала най-добрата си оценка за България. Борисов посочи, че щом най-големите агенции в света са подредили България като положителна и стабилна, и то в пандемична обстановка, значи оценяват действията на кабинета, доброто икономическо развитие на страната и политическата стабилност. Киро, ти си приел някаква мушенгия. Не може това да е така, защото опровергава тези, които от сутрин до вечер си изказват по телевизията сега. Изпълнението на приходите надмина ревизираните бюджетни цели. И на какво се дължи? Отчасти благодарение на подобренията събирането на данъците, както и на по-слабо от очакваното икономическо свиване. Това е отговор на тези, които казват, че мерките ни са 75 на 0, 60 на 40, 80 на 20 не работили. Факторите, които биха могли да доведат до понижаване на рейтинг, са неблагоприятни политически развития. Неблагоприятно развитие, политическо развитие е сегашната коалиция да не управлява. Защото сегашната коалиция получава стабилна, положителна перспектива, най-добра. Неблагоприятно означава, идват други и спираме да си говорим за такива неща. И после пак си хапеме ръцете и викаме, що направихме тази грешка, що върнахме държавата 2-3 години назад, що така, що иначе. Задържаният за тероризъм Мохамед Абдулкадер е предаден на съд. Абдулкадер, който е с българско и сирийско гражданство, беше задържан на 1 юли миналата година в Бургас. Той е участвал в бойни действия на страната на джихадистски групировки в Сирия. Към момента Мохамед Абдулкадер е задържан под стража. Предстои специализирания наказателен съд да насрочи разпоредително наказание по делото. Русия регистрира трета ваксина срещу COVID-19. Първите дози от препарата CoviVac се очаква да се появят в средата на март, а до края на годината ваксината да излезе на международния пазар. В Нидерландия вечерния час се запазва като мярка за ограничаване на разпространението на коронавируса. Парламентът подкрепи законопроект, който дава правомощия на правителството в оставка да запази ограниченията. Ето още за мерките в Европа. Съдебни битки за вечерния час в Нидерландия. Сенатът на страната подкрепи извънредното законодателство, внесено от правителството, което предвижда запазване на вечерния час. Във вторник окръжният съд в Хага отсъди, че вечерният час е лишен от правно основание. В петък обаче апелативният съд обяви, че ще се произнесе по казуса на 26 февруари. Чухме толкова много. Искаме време за обмисляне. Желанието ни е да вземем решение възможно най-скоро, но искаме то да бъде задълбочено. Писмено изявление ще бъде разпространено на 26 февруари в 10 часа.
За първи път от Втората световна война Нидерландия въведе вечерен час. Той действа от 21 часа вечер до 4.30 сутринта. Ако не бъде отменена от съда, мярката ще остане в сила поне до началото на март. Италианското министерство на здравеопазването обяви затягане на мерките срещу коронавируса в три италиански области. Кампания, която включва Неапол, областта Емилия-Романия с главен град Болония и малката област Молизе, минават от жълта категория в оранжева от утре. Това означава затваряне на баровете и ресторантите и забрана за напускане на съответната община, освен при спешни случаи или по работа. За сега нови по-строги ограничения не се предвиждат за двата най-големи града в Италия – Рим и Милано. Британското правителство планира смекчаване на строгите ограничения от 8 март. Плановете са обитателите на домове за възрастни хора да могат да приемат по един редовен посетител. Това ще бъде възможно благодарение на ускореното вакциниране на хората от уязвимите групи. До сега в Обединеното кралство са поставени почти 17 милиона ваксини, включително на възрастни хора. Вероятно на 8 март ще бъдат отворени училищата, а до Великден ще бъдат разрешени събиранията на до две домакинства на открито. Министерството на вътрешните работи вече осигурява охраната на склада, където се съхраняват машините за изборите, каза в деня започва с Георги Любенов, вице-премиерът Марияна Николова. Най-важното е вотът да бъде безпристрастен, законосъобразен и честен, каза още Николова, която по решение на премиера Бойко Борисов отговаря за провеждането на парламентарния вот. Министерството на вътрешните работи ще осигури безпрецедентна охрана, за да няма и никакво съмнение в това, че може да има някаква манипулация по отношение на влизане, излизане, нерегламентиран достъп и прочие. Още от вчера коли на жандармерията охраняват машините. Това беше постигнато. Също така с нощи вече имаше и приемопредаване на няколко броя машини, поради факта, че Държавната агенция за електронно управление трябва да извърши така наречената удостовереност на софтуера, на документ и на годността на тези технически средства, за да няма и грам съмнение, че има някаква неизправност. Жители на горнооряховското село Драганово излязоха на протест заради безводието и блокираха за кратко движението по главния път Велико Търново-Русе при село Поликраище. Хората казват, че проблема с водата е повече от 10 години. Причината е старата и непрекъснато аварираща водопреносна система, която трябва да се поднови. От държавния ВИК холдинг обещаха бързо да вземат мерки за решаване на проблема. На хората им омръзна това нещо. Това доста години. Всеки ден авария, всеки ден авария, няма вода, няма вода. Другото, което е по самите тръби, върви, кал, ръжда. Просто е недопустимо през 21 век това нещо. Настояваме за едни нормални граждански права. Според мен до 3-4 месеца може да им решим проблема на хората. Ако, разбира се, всички институции работят както трябва. Нали? Да намериме проекта, да го съвременим и да го изпълним. Протести, блокада и във Варна срещу изсичането на Боровата гора в местността Коджатепе. Хората блокираха за около половин час движението по пътя към квартал Виница. След това се отправиха на шествие, блокираха за кратко кръстовището към Виница и село Кичево. Според протестиращите, изсичането на дървета, засадени преди повече от 50 години в селищно образование Горна Трака, за да бъде построено вилно селище, е незаконно. В района на Виница има 10 активни свлачища. Как така решиха, че няма опасност и трябва да се застрои? В началото на декември, случайно на разходка в гората, чухме тия машинки, които режат, и като минахме оттам, той беше ужас. Не е редно да в момента да се сече гората, при положение, че преди няколко години имаше една изсечена гора в Аспарухово и се случиха много лоши събития и ние имаме опасения, че те могат да се повторят отново тук. Четвърта година свлачище застрашава къщи в русенското село Пиргово. Дворовете пропадат, рушат се селскостопански постройки. Укрепването на свлачището не е по финансовите възможности на община Иваново. Като начало правителството отпусна 307 000 лева за проучване на терена. Свлачището в Пиргово се активизирало през 2017 година, когато цели земни маси са се свлекли и са погълнали част от дворове и градини, а 6 къщи са застрашени от срутване. Събориха се селскостопански постройки. Градините ни, просто ги няма градините ни. Цели дръвчета паднаха в това дере. Продължава полека да се слича. Къщите ни олегнаха. Всеки ден просто се страхуваме. Ние сме под един стрес непрекъснато. Двора ни беше един декар и 3 ара. Сега, като го меряха, мисля, че беше останал вече около 800. В
започна да пропада, да пропада. Много спаднаха дворовича, а си плащам и по натурален акт, какъвто си го имаме. И това е се едно, че плащам въздуха. Ние реално би трябвало общината да се намеси и да дойдат да ни самерят наново. Дружествата отказват да застраховат имотите им. Потърпевшите са търсили помощ и от местната власт, и от областния управител. Хидролози и инженери извършили проучвания и установили, че има подпочвени води. Идваха, правиха сондажи. Горе на улицата също правиха, намериха вода на 3 метра и половина. Значи от 2018 година до днес чакаме някакъв резултат или нещо се случи. От община Иваново казаха, че свлачището може да се активизира и заради отходните води от къщите, които се изливат в дерето. Кметът Георги Миланов обясни, че средствата, отпуснати от правителството, са за прединвестиционно проучване и проектиране. В продължение на 6 месеца теренът ще се изследва с сонди, за да се установи как най-правилно да се действа. Но за самото укрепване ще са необходими много повече средства. И по случай Навални сега, за днес са насрочени две съдебни заседания по дела срещу руския опозиционер. Състав на Московския градски съд отхвърли жалбата на опозиционера и остави в сила ефективната му присъда. На 2 февруари критикът на Кремъл беше осъден на 2 години и 8 месеца затвор заради многократни нарушения на изпитателния срок на условната му присъда за мошенничество 2014. В ранния следобед днес трябва да започне четвъртото заседание по дело за клевета срещу ветеран от Втората световна война, подсъдим по което отново е Навални. Прокуратурата настоява опозиционерът да бъде глобен с 950 000 рубли или около 12 500 долара. Кухня за бедни в една от благоевградските църкви дарява топла храна на нуждаещите се. Храната е с цяло дарения, а повечето от дарителите остават анонимни. С подробностите включваме Десислава Малинова. Сега здравей! Здравейте! И днес в Благоевградския храм Свети Николай Чудотворец беше приготвена храна. Близо 200 души ще получат от нея. До този момент са раздадени 150 порции. Именно през това гише, което е създадено точно за целта и за кухнята. Благодаря ви. Точно в този вид те получават храната, която е пакетирана специално за тях в съдове за еднократна употреба. Как се приготвя и как се набавят продуктите за тази храна, разказваме в следващия репортаж. Както всяка събота, така и тази, екипът доброволци започна работата с молитва. Господи Боже наш, Ти на всички помагаш във всяко добро. Усили усърдието ни в нашите дела и намерения да ги вършим успешно и благополучно. В течение на времето опознах хората, които идват да се редят на опашка и техните съдби. И наистина ми е приятно, когато дойдат, аз подам топлата порция и видя благодарността в очите им. Освен доброволци, в приготвянето на храната се включват фирми и собственици на ресторанти. Когато е ред на мене да готва, ще дават месото. От началото на пандемията нуждаещите се от топла храна са се увеличили. И днес бяха приготвени близо 200 порции. Тенденцията може би и още да се увеличават. Надявам се да направим всичко възможно, за да посрещнем нуждата на тези хора от топъл обяд и да успеем да им го осигурим. Бог ти каза, обичай ближния като себе си. Този, който иска да обича Бога и казва, че го обича, трябва да обича ближния си, който е до него. Като гледаш такива хора, нали, мъже и жени, които са изтурмозени, които разчитат на това нещо, ти стана някакси драго. Наред с топлия обяд, в двора на църквата се раздават и пакетирани хранителни продукти, отново предоставени от анонимните дарители на храма. Русе отбелязва 143-та годишнина от освобождението на града. Официалната церемония тази година е по-кратка заради противоепидемичните мерки. Духовият оркестър на Русе изпълни маршове пред пантеона на възрожденците, а русинският митрополит Наум отслужи благодарствен молебен. На днешния ден руските войски начело с генерал Дотлебен тържествено влизат в Русчук. С това се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ Нюс БГ в мобилното ни приложение. От екипа ни хубав ден. Довиждане!